Естествено, това време изобщо не е достатъчно да навлезем в дълбочина на тези сложни технологии, тъй като в университета тази дисциплина се учи 30, 45, 60 часа, така че очевидно, че за 2-3 часа тук само съвсем основни неща ще може да чуете от мене. И накрая ще оставяме малко време за въпроси. Ако имате някакви въпроси, ще ги зададете, аз ще се опитам да ви отговоря. Какво представляват дистанционните изследвания? По дефиниция това са изследвания, при които измервателният апарат няма физически контакт с измервания обект. Тоест, изследването става от разстояние. За разлика от контактните измервания, където измервателният прибор има пряк контакт с измервания обект. В момента, както вие ме гледате и аз ви гледам, ние взаимно правим дистанционни изследвания в визуалната област, във видимата област на електромагнитния спектър. Едно измерване с термометър на температурата на нашето тяло, това вече е контактно измерване, тъй като измерителният инструмент, термометър, има контакт с нашето тяло. Разбира се, ако тук има един философ, той ще оспорва това твърдение, защото той ще каже, че между термометъра и нашето тяло има 0,0015 мм, т.е. хилядни части от милиметра, и въпреки това, това не е контактно. Разбира се, ние до философски аспекти няма да навлизаме и казваме дистанционно изследване, когато има разстояние между измервателния апарат и обекта на измерване, а в случая на аерокосмическите изследвания, това е от няколко стотин метра за нисколетящи самолети, няколко десетки метра за дронове, няколко стотин километра за спътници или сателити и 36-40 хиляди километра за така наречените геостационарни сателити, за които ще говорим по-късно. В основата на дистанционните изследвания стои разпространението на електромагнитни вълни. И тук на този слайд, който е известен на всички вас, е показан целият спектър на електромагнитните вълни, който е огромен. Той започва от гама лъчите и стига до свръхдългите радиовълни. Като виждате, видимата част заема една нищожно малка част от целият електромагнитен спектър. Видимата част е тази. И долу, също като лупа, са изведени радиовълните, които използваме в нашето ежедневие, не само в дистанционните изследвания на Земята. Електромагнитните вълни се измерват и се дефинират с две мерни единици. Едното е дължина на вълната, а другото е честота. Дължината на вълната, знаете, е разстоянието от две идентични точки на синусоидата, от един максимум до втория максимум, от един минимум до следващия минимум и така нататък. Докато честотата представлява брой колебания за единица време. И това време обикновено на една секунда. Когато казваме, че в нашата електрическа мрежа честотата е 50 Hz, вие отлично знаете, че това означава, че за една секунда електрическото напрежение 50 пъти сменя своята посока. И виждате тук на тази графика, че имаме дължини на вълните от 10 на минус 10 до 10 на 10 степен, виждате с какъв огромен диапазон и съответно честотите.